преди да направим тест драйва, трябва да видим дали цитровката е добре направена и дали скоро ще включват по стандартният ред. Сега, най-напред трябва да се види дали качва до последният зъбен блок. Така, в момента тук е добре. Да видим дали се занимава, виж по-близичко. Така, това е 7 степена скоростна кутия. Така, тук ще стигне. Така, 1, 2, 3, опа, не ще. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 1, 2, 3, 4, 5. На 5-та запълва 5, 6, 7. На 5-та запълва нещо. Така, леко трябва да... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Горе-долу за тази сора, с този луфт, с този огромен луфт, който има тук, мисля, че това все пак е добре. Но това вече е на състезанието. Не може вие искате да ходите без механик. Няма да стане тази работа, без механик и треньор, просто е недопустимо да си ходи на състезания. Защото ако спукаш гума, трябва някой да каже на другия да даде гума. Ако нещо ти стане, падне ти компютъра, се разкачи компютъра, трябва механика да дойде и закачи компютъра. Трябва някой да те снима. Кой ще снима? Затова най-важното е треньор и механик. DJ Дани, 3 в 1. Да. Видеооператор, треньор и механик. И това е, центровката е извършена.